Здравейте, драги приятели! Казвам се Калоян Гичев и съм свещар. В миналото видео ви разказах повече за нашата дейност, за свещите от чист пчелен восък, които правим. Сега искам да ви обърна внимание на една съществена част от свещите. И това е фитила. Тук виждате сме подредили различни фитили. За да гори една свещ е необходим фитил. Избрали сме този фитил, който ползваме, да бъде от чист памук, без никакви добавки или подобрители на горенето. Чист памук и чист пчелен восък. Ето тук виждате макара памук и други ролки. Какво е същественото? Виждате, тук имаме три дебелини свещи. За всяка една свещ е необходим такъв фитил, който да може да изпари разтопилия се восък. Или, ако е свеща от друго, разтопилото се гориво. Именно за това, когато се правят свещи от парафин и от восък, се ползват различни фитили, понеже парафина гори по различен начин и се изпарява от восъка. И тъй като ние сме избрали да правим свещи само от чист пчелен восък, тук ще ви покажа ето такива фитили, които са предназначени за такава дебелина свещи от пчелен восък. Ето това са фитилите за тази свещ света лъч. Те са по-тънки, защото количеството восък, което се разтапя, е по-малко. Целта на цялата тази опитност и математика е да може свеща да гори добре, без да капе. Разбира се, ако има течение, някой бутне свеща или климатик, тогава може да прокапе някоя свеща. Но като цяло ги изчисляваме така, че в нормални условия те да не тъкат, или ако прокапят, да е съвсем малко, за да може още по-приятно да се радваме на светлината и топлината, която носят. Ето, ще ви покажа разликата между най-тънкия и един от най-дебелите фитили. Може би виждате тези двете. Единият е около 2-3 пъти по-дебел от другия. И ако се случи така, че правейки тази свещ, сложим дебел фитил, тогава тя ще изгори много бързо и няма да прокапе. Но ако в тази сложим тънък фитил, той или ще се самозагаси свеща, или тя ще прокапе, изобщо няма да гори с този хубав пламък, който има. Това е много важно и когато си правите свещи вкъщи. Подбирайте така памучната връв или фитил, който имате, ако трябва сплитайте, за да горят наистина свещите хубаво. Надявам се да съм ви бил полезен. И за накрая, ето виждате фитилчето, прикрепяме го към восъчната основа, на две места притискаме и започваме да навиваме. Помисляме си за мъничко за пчелите, за цветята, за красотата на природата и жужащия шарен дух. И сме готови с нашата свещичка. Благодаря ви, всичко добро, имайте светлина в умовете и топлина в сърцата.